Жителите на Чепеларе бяха не просто съпричастни. Те отвориха сърцата си и дариха всеки според възможностите си, за да може техният съгражданин да се лекува. Средства се събираха и преди концерта, по време на благотворителния турнир по тенис, а известни спортисти като олимпийската шампионка Екатерина Дафовска и двукратния световен шампион за юноши по сноуборд Радослав Янков предоставиха предмети за импровизирания търг. За Кирил средствата се събираха с лекота. В Чепеларе има общност. Хората са заедно и тази сила на многото хора, когато са заедно, се усеща навсякъде. Може би това е родопския дух на хората от този край. Наистина ми се иска Киро да може да проходи, защото той е един прекрасен човек. Колкото знам, има нужда да се направят точни изследвания, които трябва да се направят извън България, за да се види как да продължи неговото лечение. Затова са нужни много пари. И мисля, че ще се справим. Какво точно ще е необходимо за лечението на Кирил Кондакчиев ще стане ясно след диагностиката в клиника в Истанбул. От сега хората в Чепеларе знаят, че ще са нужни още средства и са готови да ги съберат, защото искат техния Кирчо отново да кара ски и да е сред тях.